Има два микрофона, ако искате може да ползвате и двата. Единственият риск е, че може да стане спор по време на презентацията. Искаш ли, че е моя? Не, чакай, за демонстрация? Добре, чакай. Добре, ще има вероятно след всяка презентация по малко техническо прекъсване, за да може да сменим компютрите. Този го ставам включен. Заповядай. Какво ви трябва? Само вече HDMI. Добре. Много добре. Това е закачен. Малко уточнение пак по регламента. Всеки отбор има 4 минути за представяне на работата си, като ще отпуснем 5. Ако Жоржото е съгласно, не знам дали нарушаваме правилата, може да не съм мъмрен. Добре, ще видим. След което имате по 3-4 минути за отговаряне на въпроси, които вероятно ще възникнат, тъй като 4 минути за представяне са доста малко и ще останат сигурно много неизяснени неща. Та ние ще питаме. Освен журито, въпроси може да задава всеки от публиката. Тук вероятно ще някой доброволец, тия колеги, ще помага с разнасен на единия микрофон. Ще видим как ще се случи сега след първата презентация, ще го уточним. Освен това, колегата Светлю, който се иска да остане инкогнито, обаче този път не става. Да, ще ви показва оставащото ви време на един таблет, без да ви притеснява. Ако го просрочите, не е проблем, нали няма да ви прекъснем на средата на изречението, но все пак трябва да се ориентирате към приключване. Добре, окей. Okay. Ами, успех. Здравейте. Ние сме AirSight Rousse и ще ви покажем нашето решение на казуса за полетите. Да. Ние сме... Аз съм Станимир Стоянов, ръководител на проекта. Това до мен е Виктор Братоев, Михаил Иванов и Сибел Мехмедова, като имаме и дистанционен участник Катерина Мицова. Так, какъв е проблема? Проблема е, че когато летим със самолет, височината не винаги помага да разберем къде сме и с нашето решение искаме да помогнем да подобрим локацията на... чрез приложението да подобрим... информацията и за локацията, над която се лети, за, над самата област и като цяло как се е променила земята, над която летим с години. Нашето решение предоставя информация относно забележителности, времето и кратка история на самата област. В момента колегата демонстрира прототипа, който успяхме да разработим за тези два дни, като имаме възможност като потребители да въведем дестинация от до, дата на полета, като получаваме средна стойност на продължителност на полета, прогрес и на картата може да видим къде сме в момента.
Дисковете, които виждате, са забележителностите в района, като при кликване на съответния флаг получаваме дълга информация, кратка за забележителността. Като за напред предвиждаме да се добави доста по-богата информация от сорта на времето, както споменах преди това. Доста богат набор от снимки за някои забележителности и видеа. По-често обновяване на информацията в реално време и готово е това. Колеги, въпроси? И аз имам да не почвам аз. Някой колега от журито? Доколкото виждам, в момента работи онлайн. А идеята не е ли да го ползвам в самолета, където нямам интернет? Или не разбрах идеята? Идеята е да се ползва в самолети, в които има интернет достъп. Добре. Помислете за вариант, в който данните се кешират предварително на телефон. Да. Изпреварих. За да мога да си ги гледам в самолета, в който няма интернет, защото в Европа повечето полети всъщност нямат интернет. В принцип сме предвидели кеширане на данни за картите и полети. Други колеги, въпроси? Да. Ами, моят въпрос е следния, тъй като ти каза, че чрез вашето приложение ще имаме възможност да проследим по какъв начин се е променила Земята. Имаш предвид като тази функционалност на Google Maps, чрез която можеш да видиш historical data за това по какъв начин е изглеждал даден град преди това. Информацията е не само Google, и NASA също предоставят такъв ресурс. Доколкото успяхме да проверим до около 20 години назад във времето, как се променя териториално самата област, а и самия хабитат. Да. Има и, има и по-стари снимки. Има примерно и от Втората световна война съм виждал на Варшава, примерно, как е изглеждал след Втората световна война. Така че може доста по-назад да се върнете като цяло. Но въпросът ми беше точно това, дали това имате предвид наистина толкова. Добре, благодаря. Какви технологии за локация ползвате? Използваме на Google Maps, има Places Library. Когато се въведе геолокация, получаваме един списък с локациите в околността. Като това става с въвеждане на ключова дума и в зависимост от това може да търсим по-специфични локации, например по-като забележителности или магазини, хотели, сгради. Може да се нагоди в случай по желание на потребителя, какво иска да търси. За самата локация ползвате GPS приемък? В момента точно не. Не, в реалния случай би било. Ще има GPS, който ще ни върне локацията и около нея ще търсим забележителност и други обекти. А замислили сте се какво може да направите с данните, които събирате по време на полета? Например, може да съберете хубав дейтасет с кой полет къде минава. При последващото пътуване на пасажири върху този полет вече имате достатъчно данни да кеширате и които сте получили. И може би за мен стоеността на такова приложение била всъщност офлайн режим. Най-вече. Нали, където сте събрали някакво достатъчно данни от хора, които са летели с самолети с интернет. Изведнъж може да ми кажете откъде ще мините, нали? Дори предварително, преди да се качи на самолета. Само идея.
по-скоро не е въпрос, а нещо като препоръка по отношение на представянето. Може би трябваше да уточните все пак и към кое от предизвикателствата може да се включи вашето предложение. И малко по-уверено, може би, защото нещо, което сте направили, идеята като цяло е интересна, а пък малко по-така семпо я представихте и не стана много ясна. Така че, може би, поне кажете към кое предизвикателство е това нещо. Очевидно, колегите са много притеснителни. Кое е предизвикателството, към което сте го регистрирали? Имаше нещо Fly и да. Конкретно Space Off Challenge. Е, не толкова, но е. Да, да, знам, че върху конкретно член може да го регистрирате на сайта. Да, Pilots Plus. Да, аз подкрепям това и също ще да кажа същото като колегата за кеширането на данните. В Европа не много авиокомпании предлагат интернет достъп. Само за норвежки авиолинии. Май съм чувал нещо подобно, не знам. Но да, би било добре да се кешират. Вярно, може да има закъснение на полет, но вероятно може да предвидите опции от рода на като излитате да отбелязвате някъде да кликвате бутон, току-що излетях или нещо подобно. Което да ви показва не работи. GPS ти самолет, аз съм пробвал, никога не ми е работил. Може да от телефона ми. Хващат? А, добре, защото съм пробвал и не стана. Но може на база време и траектория на самолета. Ами, да благодарим на отбора. Публиката, публиката въпрос. Правилно, извинявайте. Ето имаме тук един хубав ентусиаст, който ще пита нещо. Здравейте, на мен ми е интересно, има ли предвиден някакъв потребителски менеджмент? Защото принципно на мен ще ми е готино на телефона, да мога да си направя някаква регистрация, да имам профил и примерно да мога да си въвеждам какви са ми предстоящите полети и съответно да може би някаква статистическа информация. Или това нещо предстои? Може да се предвиди за по-нататък. Окей, мерси. Други въпроси? Има ли малка публика? Всеки има право да задава въпроси, ако желая. Ако не, благодарим на отбора и следващите аз... Да. Добре, някой записал ли си последователността, като вече не пишем по дъски, ами използваме проект?